Това нормално е гредите така да се виждат. Дори дъвканите химикали са готови да се дават на... Доведеният Дима! с когото... Дима с розичка, това беше толкова мило, не мога. Балканско даско. Добре дошли в нашето училище. Тук правилата не важат. Тук правилата не важат. Това е Лилит, кралицата на училище. Братле, кажи ми, това нормално е гредите така да се виждат. А това са буквално първите 5 секунди от... Братле, Стоян знае ли какво означава? Училището. Тя управлява коридорите. Красива, популярна и с армия от последователи. Никой не смее да й се противопостави. Някой има ли химикал? Ако някой го направи, си понася последствията. Дори дъвканите химикали са готови да се дават на... Да. Упс. Тя не просто следва тенденции, тя ги създава. Тя не е отворената, наистина, да. И това е Ужас. И това е курвара на... Това е Иван, плейбойът на училището. Той е типичното футболистче, по което всички... Футболист на всичкото отгоре. Като казах, че е плейбой, по тези кадри ми струва, че е плейбой сред момчетата. Да, между другото. И не само това. Защо са направили стереотипите толкова изявени? Освен, че курвар е футболист. Смисъл, не може да е курвар и да е музиканта, примерно. И момичета са луди. Има слухове, че всеки ден е излизал с поне 2 момичета, но понякога нещата се грубяват. Ставаха 3. Защо се повтаря това? Това е бе? Да знам, него Казват, че бройката на шамарите, Почва да ми писва! които е изял, е нищо в сравнение с бройката на момичетата, с които е бил. Аз съм сигурен, че той е ял повече шамари, отколкото те правят секс. Аз съм сигурен, че той трябваше да стане ММА боец, защото той може да пее много добре ударите. Добре, вален. Въпреки многото му бройки, той не вярва в любовта и никога не се е влюбвал. Това е Димов. Той е доведеният Дима! с когото се мрази. Димов мазафака! Иш матка изпада, я стане сама. Шматка, коленичи! Много ми хареса, че влезна абсолютно с това, да. от което стана известен. Със своята роля. Това е много ми хареса. Да. Между другото, знаеш ли, че Димов тук той не играе роля. Той играе себе си. Просто той е себе си в сериала. Аз съм сигурен, че даже сюжета ще се върти около него. И поне интересното на сюжета. Главният антагонист. Главният антагонист. Той е типичният махленски бияч, който говори с юмруци вместо с думи. В неговия свят всичко се решава с груба сила. Всички се страхуват от него, освен Лили. Те са най-вървежната двойка в училище. Тяхната връзка е много бурна и токсична. Колкото и пъти да се разделят, накрая винаги се събират. Но ако има някой... Димо с розичка, това беше толкова мило, не мога. Като представяш си Димо с розичка. Да. Очаквай до година, не Аз се надявам Димов при мен да влезе с една розичка. Има много сериозно подложение към него също. Кой по-скандален от тях? Това е Никол. Тя е дясната ръка на Лили. Тя знае всяка твоя тайна, всяка твоя слабост. Това е тази! Баса шматка! Това е тази от училището, тук където има компромати за всички. Да. Абе как може така да снимаш хората? Чакай, защо няма... Виж сега, ако сметим, че това е или женска или мъжка туалетна, защо няма врата? Тайна. Всяка твоя слабост. Много мисля. Балкански даско. Балканско даско. Има цвете. Чакай, балканско даско, ама има цвете в... Да, ами бюджета трябваше за някъде да се разпредели. Или врата, или цвете. Не, виж, или врата, сапун, туалетна хартия, цвет. Ой, страх. С една дума може да те разплаче. Ако не ми дадеш да припишеш, ще покажа на цялото даско това видео. Милена пушеше. О, не, ще разбера, че имаш гадже. Фак. Какво е? Ужас, срама е. Милена пушеше в туалетната. Вече Да. за това трябва да те срам, не пушете в туалетната. Готово, сключена е. С едно изречение може да Аз съм го съсипе правил, живота ама никой не ме записва. Суда, братле. ти. Ако Лили управляваше училището, Погледате, изчезвайте. Никол разчистваше пътя пред тях.
Виж, ма тя тук не е злобна за това, че ги изгони. Те не се напречиха да влезат. Те наистина стояха на вратата. Да, в смисъл, аз бих изгонил. Двете са непобедимо дуо и Никол няма да се поколебае да унищожи всеки, който застраши тяхното царство. Бас, яко имаш химикал В техния свят или играеш по техните правила, или изобщо не играеш. Лили, ти какво правиш тук? Госпожо, забравих си телефона. И госпожо, приятно проверяване на тестовете. Мерси. Дано да си се справила добре. Иначе ще имаш двойка за срок. Имам добро предчувствие. Довиждане, госпожо. Готово. Но не всички се примиряваха с това. Имаме една шестица. Това е Йони, умът на класа. Браво, Лили. Справила си се най-добре от всички. Какво? Тя? Ами аз? Йони, имаш двойка. Най-слабото представяне до момента. Може ли да видя теста? Как тя не се е сетила госпожата, че не е умната има двойка, а не тъпата пък има шестица. Ами- Нещо да за подозряване. Ами, учителя не е адекватен. Учителя работи втори ден. Но това не са моите отговори. Лили е сменила теста. Йони, на всеки се случва да има слаба оценка. Миличка, не се натъжавай спокойно, ще ти дам частни уроци. Миличкото. Наистина, най-гадно. Гледаш матки. Но тя не е типичната зубърка. След като имам двойка, искам отново да направим теста с Лили. Това е умно. Отстоява се да съгласи съм и гря на кой. Тя е умна, амбициозна и не се страхува да си отстоява позициите. Докато другите се опитват да влязат в кръга на популярните, тя е съсредоточена върху това да бъде номер 1. Но по нейния си начин. Много ми е интересно какво Шест. учат. Сигурно са над 8 клас. Над 9 даже бих казал. Браца Аз сега бих няма. казал, че е 9. Не, или пък. 10, Не. нещо такова, не знам. Йони, може ли да пропиша домашното? Не съм го писала. Разбира се, че излъга. Йони не обича да помага на хората просто така, защото вярва, че всеки трябва да си заслужи успеха. Йони е обсебена от две неща. От ученето и от него. Извинявай, загледах. Не, няма проблем. Мерси. Моля ви. Колко са... Това е Джордж. Той е аутсайдерът на училището. Той няма нужда да се доказва пред никого. Джордж, ще правят парти, ще дойдеш ли? Имам си работа. И живее в свой собствен ритъм. Загубеняк. В кое данскал? Най-гочената отива да кани на нейния купон аутсайдера. Да, тъпото, че го кръси като аутсайдер, а пиче просто е някакво тейнство. Именно просто е непокиса. Саски от Наруто. Той не е загубеняк. Хората го харесват, просто той сам се отблъсква от тях. Запиха Женка и е с приятелка. Идваш ли? Имам си работа. Значи двете Женки са за мене, баци. Хей, искаш ли да учим заедно по проекта по химия? Имам си работа. Пича не иска да заребява Женки и не иска да учи. Какво ли прави? Защото е излезнал новия чаптър на One Piece. На One Piece, най-вероятно. Наистина. Той е пълен виабо. Всъщност, работата му е да си стои вкъщи и да не прави нищо. Той е безразличен към всичко и за него мързелът е изкуство. Това са наши... Има две теории. Или е в тежка депресия, или наистина толкова обича Майнкрафт, че не може, че не се отказва. Защо играе Майнкрафт на телевизора? Брат, аз би го правил. Не ми изглежда удобен сетъп, това признавам Не, си. ако пикселите са много добри, че да не се виждат, това напълно ще работи. Ами може би, не знам. Нашите герои, но тази Коледа ще се случи нещо, което те ще помнят завинаги. Чакайте, знаете, че всяка година организираме Коледен бал. Коледен, имам забавление. Не. Коледен бал. Коледен бал. Аз съм за коледен пазар. Ами, братле, прими го в призмата на това, че това е американизирана България. Да, абсолютно имат бал. Да, имат булита и също така им дават не бургери в закусвалните, кебабчета. В бургер. Кебабчета? В бургер, да.
Абе, американизирано... И то по-точно в частно американско училище. Да. Организатора. Йони ще отговаря за храната, Джордж за музиката, Иван за осветлението. Чао, загубеняци. Да изпипате всичко, И Лили ще отговаря за украсата. Какво? Ама тя няма да направи нищо. 3, 2, 1. Какво? Да, още веднъж. Едно. Какво? Аз отговарям за украсата. Госпожо, много по-важна работа. Имам да трябва да духаме Димов срочно. Я повтори. Госпожо, под нивото ми е да се занимавам с тези дръстеняци. Аз къвчеп ще търся с вас. Имам среща. Аз пък си имам работа вкъщи, така че... Пак ли? Госпожо, вече има телефони. Не може да го направим онлайн. Или най-добре да поръчаме Raya Decoration. Колкото по-бързо се организирате, то Да направят коледен бал онлайн. По TeamSpeak, по Discord. Събирам бал в моя Minecraft сервер. толкова по-бързо ще приключите. Никол, тръгвай си, свободна си. Мило, нали щяхме да ходим на домашна партия? Лили ще е заета днес. О, Мило, ще чуем после. Ясно мога. какво ще правят после, да. Всеки път се удрят по путките, не мога. Това не как... Аз, момичета ми... Йони, ти нали си нямата? Направи тази организация, ние само ще се подпишеме. Не, няма да стане. Всеки ще си направи неговата част. Ще го направиш и ще питаш за още. Не, няма. Искаш да плачкаш? Добре, може ли да престанете? Искаш да плачкаш. Не мога. Да започваме с организацията, защото имам работа вкъщи и искам да се прибирам. Окей? Абе, хора. Това е тая кутия тук. Как се озовава тук? Преди малко нямаше нищо. Сигурно от някоя моя фенка. Абе, дай ми я тук, аз си я намерих. Не я отваряй! Оф, Иване, като си такъв бед бой, защо не я отвориш? Хора, не дейте, не я отваряй. Аз не мога. Намираха рандом кутия и викат: не я отваряй! Следващ кадър. Отваряйте, може би Йони е права. Иване, добре ли си? Yes, умрял е! Моля, той епилептичен гърч ли получи? Какво се случи? Брат, там имаш огледало и той се видял за първи път в живота си. Валит, да, добре. Спокойно е, бълът си. Няма нищо в нея. Уф, човек, много си зле. Хора, има някаква бележка. Какво пише? Това ли означава няма нищо там? Има бележка. Толкова ли е сляп или вика: ох, не искам да разбира, че не мога да чета. Няма нищо там. Е проклятието на Коледа и трябва да изпълните няколко мисии до бъдни вечер, за да се спасите. И какво значи това? Не трябваше да отваряте кутията. Край, Йони. Сега вечерта ще дойде коледната фея и ще те отвлече. Айде да се стегнете, защото искам да ходя на партия и не ми се виси тук цяла вечер с вас за купеняци. Да, бейби. След малко идваме таризна. Тук ме забавиха с един проект. Чакаме само парфюм. Ил, ще се издрайвам. И аз сега. Какво? Петър и Мария пак са заедно. Бас якото. Да, бе. Повръщал е на партито. Ил, толкова гнусно. Никога ще ти се отварям. След малко ще ти свана. Моля! Абонира се за епизод 2. Абониране са.